Уважаеми зрители, понеже знам за какво ще говоря, не знам как да го кажа това нещо и как ми се върти бавно компютъра. Не знам как и да го кажа това нещо, защото това е истина, но понякога ми е наистина трудно да произнасям някои думи, затова за всеки случай, за да не ми се сърди СЕМ, въпреки че казвам неща, които са истина, искам една червена точка да сложите. Сега, тази вечер, между другото, първо да кажа, че трябваше да ми гостува националния селекционер по футбол Любо Пенев, заради неотложни ангажименти, той няма да дойде. Ще ми гостува в някои от следващите издания на шоуто, защото вярвам, че ще ми любопитно какво ще каже националния селекционер. Той обаче сега не може да ме спре да ви кажа това, което сложихме ли черна точка. Така. Искам да ви кажа, аз се интересувам много от новите събития и изпълнение с много драматизъм, в изпълнение с много драматизъм в футболен живот. Ето вижте каква е най-сензационната новина от лагера на ЦСКА. Тази новина е абсолютна истина и е публикувана в почти всички спортни медии. При да ви я покажа, сложих червена точка, затова няма... Не искам да има никакви... Ето вижте, предлагат гол хуй на ЦСКА. Вижте, нали? Покажете го, моля ви се, на това. Покажете го на зрителите, да не си мислят, че говоря някакви цинизми. Така, искам и да цитирам. Гол хуй отлично запълвал празните пространства в атаката и винаги заемал правилната позиция в наказателното поле. Направо съм безмълвен след тая статия. Става дума за китайския футболист гол хуй, който е реален. Казвам го съвсем сериозно. Сега аз не знам защо от ЦСКА искат гол хуй, нали? Предполагам, че е добър в играта с глава, нали така? А и чак сега разбирам кой има предвид Иван Вуцов със своето сакраментално изречение за тая игра трябва до пец. Но! Не искам и да си помисля какви заглавия ще има след пристигането на китайца. Например, гол хуй изненада рилски спортист. Или пък българска манекенка си хареса гол хуй. На коментаторите също няма да им е лесно. Как да описват играта на азиатица? Може би с двусмислените изрази, като от труда гол хуй увисна на централното поле при центриране. На мен лично най-много ми е мъчно за треньора на ЦСКА Димитър Пенев, който знаем, че има проблем с запомнянето на имената. Представям си как ще го нарича. Атаката ще води оня жълтия паламарката. А ако китайца пристигне в ЦСКА, няма да им е лесно и на противниковите играчи. Представете си как следващото дерби защитите на Левски си говорят: внимавай, гол хуй е за тебе. И ако си мисли, че ръководството на ЦСКА има интерес само към този китайски футболист, с иначе толкова симпатично име, вижте какво е казал един от треньорите на ЦСКА, Драголюб Симеонов. Вижте сега, да не мисли, че си измислям. Дуци, следим Курзалевски. И сега, отново искам да поясна, че това е напълно реален футболист от долните дивизии на Полша, състезава се за отбора на Кужня от град Явор на име Камил Курзалевски. Имам чувство, че уважаемите зрители, вижте, говоря съвсем сериозно, имам чувство, че не ми вярват. Говоря съвсем сериозно. Когато сценаристите днеска ми показаха това нещо, казах, това няма да го кажа, никой, извадиха ми абсолютно всички доказателства. Реални хора. Реални. Камил Курзалевски от Полша. По този повод наскоро собственика на ЦСКА коментирал предстояща селекция на тима последния начин: няма да взимаме нови футболисти, само Курзалевски. И Спас Делев не се сдържал и извикал: оле! Просто не искам да оставате, махнете червената точка, вече казах, въпреки че хората така се казват, нали? Кво да направим? Аз съм ви казвал и преди, че бях поканял да ми гостува южноафриканската лекоатлетка Лиза Мишпека. Това е, мене наистина, когато ми гостува тук в моето студио един велик аржентински певец Хосе Кура, който, питате ли ме как съм го обявявал? Въобще, хората се казват така, бе, уважаеми зрители. Какво да направим, че в България звучи по различен начин? Може би името на Георги Милчев Годжи, Годжи звучи в Китай сигурно като някаква страшна дума. Спомни си ония велик виц, дето решили да избягат в Китай заека, вълка и хамстера. Не. И преди да минат границата, и заека казва: виж, тия ще ни познаят китайци, не сме китайци, дай се прекръстим с някакви китайски имена и ни познаят.
И вълка казал, добре, как да се кръстим, зае крем, аз се кръста, зуй. Вълка казал, аз се кръста, вуй. Хамстера казал, аз се връщам. Уважаеми зрители, я да се видим след малко с вас.